Тази седмица БСП предложи намаляване на заплатите на елита. Тук е говорителят на парламентарната група на БСП, Елена Йончева. Здравейте. Здравейте. Всичко това, което се случи обаче в Министерски съвет, пренареди малко въпросите. Да ви питам направо, цялата седмица очаквахме, нали, трепетно, кой ще замести Валери Симеонов в Министерски съвет. Ще се окаже ли Марияна Николова златото на патриотите, което така да блесне в Министерски съвет, според вас? Разбира се, удивително лекотата, с която беше назначена госпожа Николова, без да има никаква дискусия в парламента, без тя да излезе да каже какви са нейните приоритети, виждания и така нататък. Но всъщност, нека бъдем откровени, няма никакво значение кой е вицепремиер, защото тази политика, която виждаме и продължава вече почти 10 години, е пред очите ни. Много добре си спомните какво се случи, когато господин Борисов каза, че и магаре да предложи и то ще стане президент, когато потупа по челото тогавашния кандидат за президент. Не, господин Плевнелиев е стана президент. Говоря точно за тези години. Да, аз говоря така, че това е начинът, по който се управлява България последните 10 години. И този бунт, който започнаха майките и сега излизат бащите, той не е срещу Валери Симеонов. Валери Симеонов даде само искрата. Той е срещу цялото това арогантно поведение на властта. И не говоря само за думите. Не говоря само за думите на Валери Симеонов или думите на Борисов, който каза да ми се махат от главата. Говоря за поведението, защото думите... Да ми се махат от главата беше... Но тук няма значение, даже аз това се опитвам да кажа, че няма значение толкова думите, колкото поведението. Защото от сутрин до вечер виждаме как излизат политици от управляващото мнозинство. Излиза Борисов и казва колко добре е България, колко добре се развива. В същото време 51% от работещите българи са бедни българи. Те получават чисто около 460 лева заплата. Непрекъснато ни се говори за този икономически растеж. Това е една невероятна лъжа. 3,6 икономическият растеж. Чували сте тази цифра, която се повтаря непрекъснато. Първо, според Световната банка, 4,7 е икономическия растеж на развиващите се държави. Според Световната банка и Международния валутен фонд. Но да оставим развиващите се държави, оказва се, че ние сме под това ниво. Да погледнем Румъния. Какъв е икономическия растеж на Румъния? Не знам. 6,9. 6,9. За коя година? За тази, която тръгва да минава? За миналата година, да. Погледнете какъв е икономически растеж на Унгария, на останалите държави от Източна Европа. Проблема даже не са тези 3,6% икономически растеж. Защото на практика това не е растеж от икономиката. Знаете ли колко пари спращат българите? Това е икономически растеж. Да, няколко стотин милиона. 2 милиарда и половина всяка година спращат българите, които работят в чужбина. Това като е помощ по данни... за роднините си, да. 2 милиарда и половина лева. Това е по данни на БНБ. И става дума само за тези цифри, които се превеждат по банков път. Сумите, които са над 2500 лева. Според БАН, вероятно цифрата е два пъти повече. Ето ви, този застоен икономически растеж, който ни слага на последно място в Европа. Сега казахте, майките, сега бащите тръгват да протестират. От ГЕРБ обаче не крият подозренията си, някъде и с снимки и така нататък, че всъщност БСП стои зад организирането на тези протести. Всъщност клатите властта с не до там масови протести. Как казвам масови, не че има някакъв такъв критерий, кое е масов, кое не е, но в сравнение с последните протести, които бяха свалиха правителство, тези са по-малобройни. Така ли е? Вие ли стоите зад, говоря за като партия, вие ли стоите зад организирането на протестите в страната? Няма нужда БСП да клати властта. Властта се клати сама. И тя го прави вече почти 10 години. Да, най-голямата опозиционна партия, лявата партия, тя стои зад икономическите и социалните искания на протестиращите. Това е така. Но БСП не организира протестите. Няма нужда от това, няма необходимост. Добре, сега още ли смятате, че има нужда от предсрочни избори? Разбира се, че трябва предсрочни избори. България се движи по всички показатели европейски надолу. Ние сме на първо място във всички черни класации на Европейския съюз. Можем 2 часа да седим и да ги изброяваме. Няма никаква перспектива. Нямаме, да. И затова не ги изброявам. Ако искате, ще влезем в детайли. Това, което искам да кажа, няма нищо страшно от предсрочни избори. Това непрекъснато се прави в Европа, когато една държава, гражданите са недоволни от своето правителство.
ще дойде друга партия, ще покаже какво може. Обаче пък президента казва, няма нужда от оставка в рамките на повишаващи цени. Точно така, той каза, че в дадения момент ГЕРБ трябва да поемат своята отговорност, защото цените растат. Но България има нужда от предсрочни избори. Има нужда, и в това няма нищо страшно, защото това е желанието на суверена. Какво е политиката? Хората живеят по-добре, да получават по-добри заплати, да имат малко по-добро бъдеще. Не е ли това? Да има перспектива. Да. Като казахте за заплатите, сега да направим една тази инициатива, която вие подехте, да намалите заплатите на депутати. Всъщност, на целия елит ли искате като партия да намалите заплатите? Става дума само за депутатите. Става въпрос да не се индексират заплатите. А защо да не се... Защо трябва да се индексират и на другите тогава? По смисъл на цели да не се разшири за всички заплати на чиновниците. Взема това решение. Ние в парламента считаме, че не е морално в момента, когато излизат хората по улиците и поставят своите социални и икономически искания, заплатите на депутатите да се дигат с около 500 лева. Както ви казах, 51% от българите получават чисто 460 лева. Вие бихте ли предложили, примерно, и заплатата на Румен Радев да се намали? Това се гласува от парламента. Между другото, ние поставихме този въпрос за намаляване на заплатите на депутати, т.е. да не се индексират. Поставихме този въпрос както пред президента, така и пред омбудсмана. Така че чакаме техния отговор. Аз спомням, че Корнелия Нинова, това е работа на президента. Да, на първата дама дали трябва да се намали заплатата според вас? Аз не знам, тя получава ли заплата, не мога да ви кажа. А защо има кабинет в президентството тогава? Не мога да ви кажа. Аз не знам дали има кабинет. Ами така са го. Тези скандали с колите с НСО, как имате ли мнение лично вие? Като... Не, нямам, защото ако наистина трябва да се направи някакво разследване журналистическо, би трябвало, може да се направи достатъчно професионално. О, да, може. Смятате ли го, хайде и с това да приключим темата, смятате ли, че първата дама е обект на заплаха, така че да ходи постоянно с екип на НСО? И това са изисквания на НСО. Тук става дума не за нейната заплаха, за по принцип така е в света. Първите дами се охраняват, съпругите на президентите се охраняват, защото не става дума само за нейната лична сигурност, а за сигурността на президента. Семейството. Ако е с президента, да, но въпросът е да не се използват НСО като коли за химическо чистене. Нали? Аз ви предлагам, и вие сте журналист, направете едно изследване, как е в Европа, как е в Америка. Направете такъв сравнителен анализ и тогава може да поговорим. Аз, както се казва, мога да проверя дори дали и как карат шофьорите на НСО, защото имам опит с това кой как кара да проверявам. Само да кажем, защото и вие от тази седмица, не знам дали сега сте дошли по този начин, но БСП ви предостави кола и шофьор. Точно така. Вие самата чувствате ли се застрашена и от какво? Сега първо искам да кажа, че никога не съм ползвала кола на парламента като депутат, особено когато ходя по своите избирателни региони. Знам го от личен опит. Да, никога не съм ползвала такава кола, защото имам лична кола, шофьор съм и карам своята кола. Действително приех това предложение на Корнелия Нинова, защото получих достатъчно аргументи, с които се съгласих, но пак искам да ви кажа, вие ме питате дали съм застрашена, така ли? Дали се чувствам застрашена? Дали се чувствате застрашена, да. Моят праг на чувствителност към всякакви заплахи е много висок и предполагам това се дължи на моята журналистическа работа. Защото като журналист, аз заедно с моя екип сме били постоянно под заплаха в Чечня, в Афганистан, в Сирия, в Ирак. И Украина бих добавил. В Украина, да, и много други държави. По нашия екип е стреляно например в Турция, в Сирия само преди няколко години снаряд от танк, танков снаряд от цели буквално 20 метра стената, до която се намирахме. Висок ви е прага, да. Искам да ви кажа, че имам достатъчно праг на чувствителност, така че не се чувствам застрашена. Добре. А повода БСП да ви предостави тази кола в тази папка ли се съдържа? Аз не знам точно какъв е повода. Може би са много поводите. Защото е дебела. Не бих конкретизирала. Не, тук
Тук има, тъй като не знаех какви детайли ще влезем, ще имаме време да влезем в нашия разговор, все пак имам ограничено време. И за това нося различни документи, в зависимост от това, докъде искаме да стигнем в разговор. Специално тук е част от темата пътища. Знаете, че аз инициирах и заедно с парламентарната група, инициирахме петиция, онлайн петиция, която може всеки да подпише. Бих казала, че само за последните 24 часа е подписана, въпреки че е съвсем в началото, около 2000 души вече са е подписали. Ако напишете в Google петиция магистрали, ще може да видите, да прочетете и да решите дали да се подпишете. Но зад тази петиция, за петиция, става дума петиция да се проверят българските магистрали, тези отсечки, които са строени последните 5 години. Дайте да говорим с конкретика. Казвате какво? Последните 5 години, какъвто е прага на износване на тези магистрали, да бъдат проверени в европейски лицензирани лаборатории, такива, които не са имали бизнес в България, които не са работили в България, за да отпаднат всякакви съмнения за зависимости. И всъщност тази петиция, тя е към Европейската комисия и към ОЛАФ, с призив действително да изпратят такива експерти и да се направят проби на тези 4 магистрали в отсечките, които са строени последните 5 години. Това е начинът, защо това е важно. Тук не става дума, че една... Това е важно... Строителната камера, аз пък да кажа, че поиска вашата оставка заедно с още няколко депутати, именно за това, като техните аргументи са, че подронвате авторитета на бизнеса и всъщност му вредите. Затова аз искам да ви попитам какво, нали, в крайна сметка има в тази папка, какви са доказателствата, които имате. Вие искате да се вземат ядки от всички, така наречената ядка. Ние искаме помните да видим си дали... зрителите, когато беше в Своге, че ходиха, взема се една ядка, така се казва, и се изследва покритието на пътя. За кои пътища става въпрос? Става дума за 4-те магистрали, за тези отсечки. Имате папка направо. Не, това е примери. Папка това за пак за пътища, но не за това, което в момента говоря. За да обясна. Това, което се случи в Своге, тези 380 метра, показва, както каза и министъра, показва, че е сложено, че пътната настилка, износващия пласт, не е направен според рецептурата. Тоест там са сложени други материали, които са по-евтини, в резултат на което пътя става по-лъзгав. Това го бяхте обяснили в BTV. Само да обясня. Оттам тръгна идеята. Пътя става по-хлъзгав, износващия пласт слой, който е 4 см, той става много бързо на дупки. Искаме да проверим, тъй като моите срещи с експерти, с професори, с строителни инженери показват, че начинът по който се е строена тази отсечка на пътя в Своге, по такъв начин, вероятно, са строени голяма част от българските магистрали. И ние искаме да разбереме опасни ли са българските магистрали, качеството, некачеството им строителство, опасно ли, представлява ли опасно за живота на хората? Вашите, след толкова серия разговори с експерти и така нататък, вашите подозрения какви са? Има ли корупция при строежа на това на ще разберем. Имаме това ще... 4 минути до края. Да. Дали има корупция, не е необходимо да питате мен. Ето, Държавният департамент на Съединените щати в доклад за България за инвестиционния климат от 2018 година казва, буквално цитирам, корупцията е ендемична, особено при реализирането на големите инфраструктурни проекти и в енергийния сектор. Кои са големите инфраструктурни проекти в България според вас? Това са магистралите. И ако действително камерата на строителите иска да разбере какво, дали е качествено това, което правят, би трябвало да приветстват едно такова изследване. За мен тази реакция е много странна. Много е странна, защото тя издава страх. Тя издава притеснение. Вие как я приемате тази реакция на Камерата на строителите? Аз най-накрая ще поканя и представител на Камерата на строителите, за да кажа, за да разбера дали продължават да искат. Вие как я приемате като гражданин? Как я приемате тази реакция на Камерата на строителите? Аз я приемам като, ако някой казва, че аз строя, строя с нарушения... Ние искаме проверка. В ОЛАФ ще... има документи. Така, най-малкото ще кажа, аз строя прекрасно и елате да ме провери. Точно така. Точно не, става просто, че... И между другото... Но който е... обвинява също така след не, това... Не, ние не обвиняваме, ако... ние искаме да провериме. И нещо повече. Искам да кажа, че това е в защита на строителите. Защото самите строители, те не носят отговорност за това, което са направили. Те работят по определени дадени рецептури. Те работят с материалите, които са им дадени. И тук голямата отговорност носи държавата, не фирмите. Това не е атака към фирмите.
Държавата е тази, която трябва да извършва контрол на тези пътища. Ще отворите ли тази папка, поне да видя какво има в нея? Ами добре, ще ви кажа, например, защо вие сте пътували в автомагистрала Тракия, Стара Нова Загора, в тази отсечка. Сигурно сте се замислили защо тя цялата е нагъната. Ето тук имаме изследване, защо тя цялата е нагъната. Изследването е направено... Това е за пепелината ли? Къде? Да, това е за пепелината. Изследването е направено от университетската лаборатория, строително-изпитателна лаборатория, която показва, и буквално ви чета, не знам дали ще имаме време, че всъщност този материал е недопустим. По отношение на възможността изпитваният материал да се уплътнява, лабораторните резултати са еднозначни. Този материал не може да се уплътнява добре и така нататък. Има конкретни цифри и анализи. Тази отсечка в момента се води експериментално, защото това изследване стига до Брюксел. Добре, сега да ви попитам, дали вие ще бъдете водач на листата за европейски депутати на БСП? Вижте, имам само една причина, за да вляза в това, което в България наричаме политика. И това е този авторитарен режим, който вече в България се установява със все по-голяма сила, все още е мека сила. Мек авторитарен режим. Мек авторитарен режим, да, мога така да кажа, защото все още не ни вкарват затворите. Това е един режим, който поглъща медиите. Вижте къде сме, на какво място сме на свободата на словите. Аз имам много такова различно мнение от това, защото тези класации се правят по съвършено неясна процедура. Тоест, вие считате, че медиите са свободни? Добре. Аз смятам, че след като аз мога да говоря свободно и съм ви поканил и вие може да говорите свободно, това е страхотна тема. Между другото, само да кажа, господин Борисов, нали каза, че има свобода на словото, защото му правят карикатури. Нали така? И защото в студията се канят опозиция, се кани опозицията, която... Свобода на словото не е подаване на микрофон. Свобода на словото означава журналистически разследвания. Свобода на словото означава медиите да бъдат действително четвъртата власт. Къде са големите журналистически разследвания? Медиите не са просто една сцена, където се канят представители на една, втора, трета или пета партия. Журналистите, основното им оръжие, това е разследването. Това в България вече го няма. Не ми отговорихте. Ще бъдете ли водача на листата за европейски депутати? Аз нямам такова предложение, но ви бихте казах... Бихте ли приели? Аз ви казвам, това се опитвам да отговоря. Единствената причина да вляза в това, което наричаме политика, е този авторитарен режим не само да бъде повален, а да се направи така, че той да няма шанс да се изправи. Добре, Това е моята мотивация. Да, Калоян Паргов миналата седмица тук каза, че вашето име пък е сред спряганите за проучваните за кандидати за кметове на София. Общо взето сте като дялан камък, нали, на социалистите и в европейски избори, и в кметската надпревара. Там ще се включите ли? И къде виждате своето бъдеще по-добре? В Европейския парламент или като кандидат за кмет на София? Никой не е водил такива разговори с мен, но аз ви казвам, единствената ми цел е този авторитарен режим да не може да се изправи, след като го свалим, защото това е предстояще. Сега, за съжаление, и Велина Николова много държи да кажа, да задам въпроса, дали появата на Корнелия Нинова при баба Дора е пиар акция? Ами не е пиар акция. И те има няколко въпроса. Тя има само този. Защо да е пиар акция? Това не е само при баба Дора. Това е посещение в цяла една област. И между другото, навсякъде е имало, защото аз не съм била, имало присъствие на полиция при всички събития, където най-голямата опозиционна партия в България, левицата, си прави своите срещи. Нали знаете защо се изпращат полицаите? Те изпълняват нареждания. Те не са виновни. Обществения ред, според мен. Не, защото това не са митинги, това не са демонстрации, това не са улични протести. Това се прави, за да бъдат сплашени хората, които идват на тези събития. Добре, благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Комюникета от фронта на патриотичните войни. Вицепремиерът Красимир Каракачанов. Когато скандалът удари, как ехото заглъхва. Как от ГЕРБ коментират турбуленциите във властта.